Следва изпълнение на деца при детска градина Миньор, град Бобовдол. Левски не се родил, свещена дата се явява. Какъв е Левски, кой е бил, с какво ума ни покорява? Смел българин, неустрашим, рисувал с мир, душа и слово. Безстрашен, непоколебим, с бунтарски дух като лово. Достоен български юнак, апостолът на свободата, роден е днес, напомням пак. Поклон пред личността му свята. Поклон на апостоле народен, пред подвигът и чисти свят, сега народен и свободен живее в мир и благодат. Имам удоволствието да връча грамота на детска градина Миньор, град Бобовдол. Лично на госпожа директорката Катя Симеонова. И благодаря за всичко. Благодаря.